gusta, bratleta, аз съм Дам Каледа. Днеска рано-рано сутринта се сетих, че не ми трябва да пия Ендър свят, а ми трябва ада. Днеска много адове става, добре. пак съм креатив, защото той обсидиан е много далеч и не мога да стигна. Търся се едно координатите, не мога да си ги намеря. Това съм аз, да. Сега ще направим портал към ада. Не към Ендер света, към Ада. Запомнете, Ада. Сега, какво ни трябва? Стъпка номер едно. Обсидиан. Много ясно. Ето, обсидиан. Така. И ни трябва запалка. Запалка. Къде е запалката? Запалка. Къде си, бе? Запалка. Къде е тази? Аха. Не, чакай, при ножица. Ей, я запалката, бе. То. Сега, какво трябва да направите, за да имате толкова мъга? Изчакайте за малко. Сега продължаваме. Имах малка работа, добре. Но ясно, че трябва да направите пълноправен портал. Иначе няма стане. Така. Някакъв такъв трябва да е. Ама трябва да е широко, освен това. Нека разкараме тези досадни храсти. Всеки знае, че храстите са много досадни. Нека направим така. Те ще е по-лесно според мен. Ще стане. Трябва първо да знаете, че трябва да е и висок, и дълъг, и проворен. Много сложно. Мисля, че това няма да се получи. Много грозно го направих. О, получи се! What? Добре. Готови ли сте да влезем в ада и да видим какво е станало с тези, които са правили грехове? Кавички. Влизаме в ада. Да, сега малко ще почакаме. Нека спъна пауза, докато се зарежда, че не ви се чака. Влязохме в ада, хора. Ето на ние сме в момента в ада. Е много яко. Само да не се изгубим, де. Доста голям изглежда. Знам какво да направя. Само да го намеря. Къде е Ендърмена? А, да, ето го. Чакай. Той обича ли огън Ендърмен? Сега ще разберем. Това е Ендърмен, нали? Да, това трябва да е Ендърмен. сега сложим един Ендърмен в огъня. Малко да се посмеим. Имаме запалка. Ще запалим. Айде. Остатка. Така, 6. Запалваме тук един огън. Тук запалваме още един. Този огън няма спъй никога, освен ако не цапна с меча. Така, и слагаме един ендермен тук. Се запали. А, ето запали се. Нека ти го пак, о, видяхте, мръснико. Добре, той се запали. Сега ето ендърмена си умира. Ето, загина. Или са телепортно. Не, телепортно са. Този никога май няма да умре, да ви кажа. Той се телепортва на там. И ще ми направиш, мръснико. Ела тук. Телепортна се. Добре. Не ме е страх от мишки като тебе. Добре. Какво друго може да се направи на Ада, освен да твъркаш? Жалко, че нямам фейскам, сега щях да твъркам на стената, да я покажа колко съм смешен. Добре, никой не го интересува това. Интересува ме какво можем друго в Ада. Освен, че ако махнем телепорта, няма никога да се върнем в реалния живот. Няма го махнем.
Друго може да се направи в ада. Ти си безсмъртен, ако си в ада. Доколкото знам, ти си в... Ти си мъртъв. Ти си при мъртвите. Мога ли да яздя кон в ада? Ама ще отнеме доста време да се опитам я кон, така че няма го направя. Другия клип няма да е на Майнкрафт, ще е на Happy Wheels, да знаете. След няколко часа ще направя клипи на Happy Wheels, така че не пропускайте. Ще правим Happy Wheels нива. Също така може да влезете в Facebook страницата ми и да се... И да се включите в нашата група Dumb Calendar Пиратите и може да напишете въпроси и отговори и аз ще ги направя. Обаче ще ги направя от телефона си. Ще снимам от другия си канал, който го имам. Да, влезте в Facebook страницата ми Dumb Calendar. Ние сме големи пирати, дано да... Нека се върнем в реалния живот. Чи... В ада не е толкова интересно, да кажем интересно, само да се зареди и пак пускам. И ето отново сме в реалния живот, всичко си е нормално, ендър портала тук, не знам толкова широко направих, не знам точно как се получи, ама изглежда готино, ама е тъпото нещо, че не можем да направим един... Един портал към Ендер света, за да убием дракона. Опит да събудим дракона, това не се получи. Не можахме дори да отидем да го видим. Въпреки, че преди, когато бях много малък, съм правил този портал и без да знам, просто го направих, влязох и започнах да убивам дракона съвсем сам. Но първата ми стратегия, която беше за да победя Ендер дракона, беше да му махна хилуващите коли, които са там в тауърите, вие ги знаете. Второто, което е да започвам да го стрелям, да се крия под дупки и да не му убият ендърмени. И третото, като го убих, превъртях цялата Майнкрафт, буквално. И това е. Ако ви е харесал този клип, пръснете лайк бутона, може да влезете в Facebook страницата ми и да се включите към нашата група Най-добрите пирати. Аз съм Dumb Calendar. Се видим някой друг път. Чао!